Здравейте хора, 21 година е вече тук, но сега отново ще се върна в миналата година. Защо ли? Много просто, защото именно тя завърши в кино аспект, разбира се, по един не особено добър начин, поне според мен, с Жената чудо 1984. Този филм спокойно мога да кажа, че то не само аз, че беше най-голямото заглавие, което тръгна по кината през миналата година и като абсолютно всички филми, които трябваше да излезат през 2020, доста изстрада, защото премиерната му дата беше местена няколко пъти, но в крайна сметка намери мястото си на Коледа, когато и всъщност излезе. И трябваше да се окаже нещо като коледното чудо, след толкова много месеци по кината без наистина голямо заглавие, да зарадва хората по места, където могат да отидат на кино, защото това не е навсякъде възможно. Както знаем, в Америка по-голяма част от кината не работят. Само дето, за мен лично, филмът се оказа да не е тотален, но фейл. Тук е момента да кажа, че в следващите няколко минути ще пускам по някой друг спойлер от сюжета, така че който не е гледал Жената чудо 1984 да си запуши ушите. То не, че ще пускам кой знае какви, ще издавам кой знае какви тайни, но все пак е неприятно, когато не искаш нищо да знаеш, пък някой ти каже. И така малко отзад напред. Първият самостоятелен филм за Даяна Принц от 2017 година беше доста хубав. В смисъл, той доста добре се прие и от феновете, и от критиката, и самия факт, че спечели над $800 милиона в бокс офиса беше показателен за това, нали, колко хора реално са отишли да го гледат. И това са си доста добри приходи на фона на 150 милиона, които Warner похарчиха, за да направят филма. И това са поне $150 милиона. И както казах, филма си беше наистина хубав, с добър сюжет, актьорска игра, визуалните ефекти бяха добри. Като цяло една наистина свежа глътка въздух за филмите на неформалната вселена на DC. Нали, особено като сравним Жената чудо, говорим за първия филм, с филми като Отряд самоубийци или Лигата на справедливостта, които за мен, и не само, защото такова общото мнение в интернет, си бяха чисто просто прахосване на пари и някои не лоши идеи просто бяха пропастени. През 2019 година пък излезе Шазам, с който DC дадоха заявка, че първият филм за Жената чудо не е бил някакъв инцидент, просто е така да им се получило без да искат, и че вече може наистина да спрат да бъдат боксовата круша на Марвел в това отношение, защото знаем, че DC имат не по-лоши супергерои от Марвел, просто Марвел знаят как да ги направят интересни за публиката и как да ги вкарат в интересни сюжетни линии, нещо, което не се случва с DC поне до момента. И след като Шазам се оказа второ добро попадение за DC, към Жената чудо 1984, нали, втория самостоятелен филм, имаше така доста по-големи завишени очаквания да затвърди този възход. И тук идва обаче голямото но. И то е, че лично според мен това не се получи. Едно на ръка е, че филмът не е типичен супергеройски, който сме свикнали да гледаме, нали, и аз също така. Въпреки, че нали, има си немалко такива черти, но това, че не е типичният, няма нищо лошо, нали, не мога да гледаме всичко под кълъп, просто го изтъквам. Но някак на мен проблемът ми е, че нито супергероят, в случая Жената чудо Даяна Принц, ми беше супергерой какъвто очаквам, нито злодеите, които всъщност бяха два, бяха злодеи, поне за мен. От онези, които, нали, злодеи, които виждаш злобата в очите им, или поне разбираш, нали, подбудите им и те за това да бъдат лоши и те да са, нали, що горе адекватни. Не просто, защото искам така да съм лош. За разочарованието от злодеите аз виня Танос. Сега ще кажете какво пък вкарва Танос в Жената чудо. Вкарвам го, защото за мен той в супергеройски филми е най-добрият, най-добрият образ на злодей, който до момента ни е представен. Освен, че е магнетичен и си личи, че е зъл, каузата му не е някаква абсурдна и дори в един момент се улавяш как му симпатизираш, въпреки че той застрашава добрите. Аз лично не видях нищо от това, нито в Максуел Лорд, който се явява основният лъж, нито в Барбара Минерва, която
по-скоро нещо като поддържаш злодей, ама май не точно. Трябва да кажа, че и Педро Паскал и Кристен Уиг, които изиграха респективно ролите, се справиха доста добре с ролята, която на тях им беше дадена като визия. Те я изпълниха за мен чудесно. Моят проблем с тези герои е на чисто концептуално ниво. Те не са направени, поне лично за мен, да бъдат толкова лоши, ако щеш, за да са интересни. Максуел Лорд, например, хем е лош, иска да се здобие с камъка на желанията, за да едва ли не да постигне абсолютно всичко, което иска. Хем обаче е някаква мека душица и в края на филма, поне за мен, доста лесно се отказва от всичко, към което се е стремял, за което е мечтал. Това не смятам, че е типично за злодей. Барбара ми нерва от друга страна, която също сбъдва желанието, нали, да е по-готина, по-желана, да бъде нещо като Даяна Принц. Дори еволюира в лошостта си, така да се изразя. Става, нали, се превръща в гепарда и става още по-смъртоносна. След това отново в края на филма, когато се разваля всичко, изглежда сякаш стария човек просто, което пак ми е много странно на фона на абсолютно всички филми, нали, които сме гледали до този момент. И затова казвам, че не е типичен, нали, в това няма лошо, че е различно, просто на мен дори ми стана малко смешно, че тези хора, които ще трябва да са лошите, които трябва да променят свет към по-лошо, прекалено лесно, поне според мен, се отказват от цялото това нещо. Тоест те не са лоши дълбоко в себе си. А за мен един злодей трябва да бъде малко или много лош дълбоко в себе си. Връщането на Стив Тревър, голямата любов на Даяна Принц от друга страна, не беше никаква лоша идея, между другото, че и начинът, по който го върнаха, също беше така, връзваше се с концепцията на самия филм, беше измислено, но просто начинът, по който той изведнъж изчезна, т.е. Даяна се отказа от желанието си, за мен уби цялата му идея той да бъде там. Да, не очаквах някаква драматична раздяла Ред сълзи, Ред Сополи, но пак прекалено просто от нищо той изчезна и ние разбираме, че тя се отказа от желанието си и вече него го няма. Просто прекалено лесно стана цялото това нещо. Нещо, което може би най-много ме разочарова, това бяха визуалните ефекти. Имаше много сцени, в които движенията на жената чудо изглеждаха супер неестествено. Сякаш са пестили пари, а тези филми, супергеройските, те и разчитат на може би 90% на визуалните ефекти. Нали, да, на история, актьори и така нататък, но визуалните ефекти. Дори имаше моменти, в които се показва как жената чудо лети, които ми изглеждаха доста фейк. В смисъл, сякаш са правени преди 15-20 години, когато технологията не е била толкова развита, нали, колкото е в момента и за тогавашното време е окей, но в момента не смятам, че е окей. Това поне аз така видях нещата. И за да не кажете, гледай го толкова какъв е хейтър, нищо му няма на филма, добър си е, ще си дам малко гръб, който идва от IMDb. Рейтингът на Жената чудо, първият самостоятелен филм, в IMDb е 7,4. Докато той на Жената чудо 1984 към момента на записа е 5,5. Още тук се вижда така една немалка разлика в рейтинга. Да, факт е, че сигурно към момента двойно, ако не и петорно по-малко хора са оценили втория филм, отколкото първи. Реално този рейтинг може да се подобри. Но вече са изминали над 2 седмици от пускането му, така че първоначалните впечатления на хората очевидно не са особено добри. Като погледнах мнозинството от коментарите, пък разбрах, че нали, не само аз съм недоволен от някои неща. Любимият ми хейт е, че Жената чудо 8.4 е накарал Лигата на справедливостта и Отряд самоубийци да изглежда като достойни за Оскар. Или пък още един, че именно този филм олицетворява най-добре 2020 година. Признавам си, че това са малко по-крайни коментари, не съм изцяло съгласен с тях. И също така ми изненада много факта, че в сайта много хора са оценили филма с 1, 2 или 3 звезди, което е нещо супер ниско. Да, това не е което очаквах да видя, очевидно и доста хора не са очаквали, но чак такива ниски оценки според мен не отговарят на реалността и са леко пресилени, ако щеш дори. Аз лично съм го оценил с 6, тук става въпрос по 10-балната система, с 6 и то защото тези неща, които вече изборих, които не ми харесаха или ме подразниха по някакъв начин или разочароваха на моменти, за мен са просто стигат до 6. За сравнение ще кажа, че първият самостоятелен филм съм оценил с 8. Тук се вижда, че има някаква
разлика от 2 пункта, която според мен е абсолютно нормална, защото първи филм беше просто по-добър в доста аспект. Но чак такива оценки по 1, 2, 3 звезди за мен наистина са пресилени, защото тук това, което видях, не става въпрос за 2, 3, 5 човека, които просто не са го харесали, а за наистина десетки, да не кажа стотици такива оценки, което пък отваря на друга тема и тя за това дали ние всички не сме станали прекалено взискателни, но не в този градивния смисъл на думата, а просто разглезени от това, че имаме страшно много избор от това какво да гледаме. Филми, сериали, документални филми, каквото щеш. Изборът наистина е голям и много лесно си позволяваме да заклемяваме нещо като това е боклук, нали, това става, това пък е много добро. Защото не си даваме сметка, че дори един боклук, за него стоят много хора, които са работили, чисто, нали, създадат идеята, историята, сценарии, да се заснеме актьорите, целият екип. Това са страшно много хора, страшно много пари, които са вложени и време за нещо, нали, за да видим най-накрая ние, например, един епизод на сериал, който е 30 минути, да, но за тези 30 минути са работени няколко дни и ние просто кажем, сериалчето става. Тази разглезеност, определено според мен, я има. Другият въпрос, който изниква е успя ли пускането на втория самостоятелен филм за Жената чудо да убие кината. Защо? Защото в Америка паралелно с пускането на филма по кината беше пуснат и в стриминг платформата HBO Max, която към момента е налична само в САЩ. И това веднага, когато се обяви преди няколко седмици, абсолютно всички големи киновериги в САЩ реагираха доста остро, защото се очакваше, че когато можеш да си го пуснеш филма вкъщи, няма да тичаш, особено по време на пандемия, до киното. И абсолютно нормално беше да се очаква някакъв спад в приходите от бокс офиса, но поне за момента филма между другото не се представя никак зле, като в световен мащаб е събрал малко по-малко от $120 милиона, което по принцип, нали, това е доста ниско за филм, за който са изхарчени повече от тези пари, които към момента са спечелени, но на фона на това, че не всички кина по света работят, на фона на това, че, нали, се намираме в такава ситуация, тези приходи са наистина добри и високи. Така че към момента определено може да се каже, че решението на Warner да пуснат в САЩ, нали, един от най-големите пазари, не е убил кината. Като заключение ще кажа, че Жената чудо 1984 за мен лично е крачка назад за DC в борбата им с Marvel, а очакванията бяха, както моите, така и на доста хора, да бъде по-скоро обратното, да бъде крачка напред или поне да отстои позицията, но аз така го видях, за мен си е крачка назад. Да, филма не е някакъв пълен дизастър, но лично аз очаквах доста повече и от историята, и от начина, по който тя е представена, нали, вече споменах визуалните ефекти, които също ме разочароваха. Актьорите се представиха супер, но просто чисто концептуално ниво някои неща куцаха и поне за мен. Интересно ми е да чуя вие какво мислите, успяхте ли да гледате Жената чудо 84, ако не сте, смятате ли да го направите, а ако сте, какво мислите за филма?